за този град, за неговия градоначалник, за цялата около всеки град, село, страна и онези, които за вяра живеят в тях. На Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да се осветят тези води, чрез силата, действието и слизането на Светия Дух. На Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да ни се дарува благодата на изправлението и Йордановото благословение, чрез силата, действието и слизането на Светия Дух. На Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да бъде сатаната по-скоро сразен под нашите нозе, за да бъде разбито всяко лукаво намерение, насочено срещу нас. На Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да се просветим със светлината на познанието и благочестието чрез писането на Светия Дух. На Господа да се помолим. Господи, помилуй, за да изпрати Господ Бог Йордановото благословение на тези води и да ги освети. На Господа да се помолим. Господи, помилуй.